Здравейте, YouTube! За първи път ще ви покажа как играя на PSP-то си на играта Драйвър, мисля, че се казва. Мисля да е. И сега, докато зареди, ще проверя само как се вижда да го настроя. Тут така. Добре, мисля, че е перфектно според мен. Ето така. Добре, така трябва да е перфект. Да се надяваме, че нещо не мога да го видя, че тук с телефона снимам и нямам представа как да го направя. Добре, сега ще направя едно състезание. Надявам се да се вижда добре. И почнах играта. И за сега съм на първо място веднага. Защото не се блъснаха в мене. И аз естествено използвах момента да ги настигна. И сега съм на второ. Тази жена ли, каквато и да е, ма задминава почти винаги. И вижте сега тук как се мами скачате тук и заобикалите, докато другите си минават правилно, вие си минавате грешно, обаче и тук можете да се блъснете и ще вас задминат 100%. Не, 99% ще вас задминат. Сега извинявам се, ако не виждате много добре, защото нямам идея как се вижда. После, преди да кача клипа, ще го видя. Ако е хубав, ще го кача. Ако не, ще направя нов. Охо, вече съм на трето. Супер съм. От първо станах на трето. Тук ще ги задмина. Извинявайте се, само тук да ги задмина. О, как се изтърсих. Съм и на четвърто. Супер съм. Много тъпа игра. Чайте сега тук малко ще се изложим. Няма да завършим. Ето гледайте, като не мога виждам сега нещо, за да снимам. Бах ще много гадно се вижда. Поне вие да виждате, на мен ме се тая. Гледайте как го мразя това. Не знам защо не ще да ми се сейфа. Сейфах си го да бъде на съвсем друг мап. На съвсем друг, нали, колело. Значи съвсем друго колело. С 100 пъти по-яко, обаче не знам защо не ми се сейфало и направо ще му се развалят очите така. Чакай, би трябвало. Все нямам идея изобщо. Дали се вижда добре или дали не. Ох, чакайте, ще да гледам камерата са босна. Вече за другите клипове, ако снимам на PlayStation или на PSP-то, ще гледам да измисля някакъв по-така начин. Ето гледайте, бахти, не може да се скоча, аз скачам и се блъскам, дава въздуха и се блъскам направо. Чакайте, че тук не мога да виждам вече
Посоката обърках. Гледайте, че не му виждам бахче. Май за последен път ще снимам на PSP-то. Надяво. Уния вече завършиха състезанието. Аз тук като първият тапанар на последно място имам още една-две Боже, въй, сега като свърши клипа, направо ми едва се щупя PSP. Гледайте ги другите вече завършили, аз още не обиколка. Като го правя без да снимам първо място, сега тук четвърто бахте из локацията. Се тая. Чакайте малко се изфукаме. Билборд. Гледайте. Правя нещо и после падам. Е. Добре. И това... Мисля, че изобщо не сте виждали нищо. Не, чакайте, виждали сте. И така завършва клипът. До другия път.